bracet mi padna. Moje bracet padna. Вижте. Вижте колко съм добър. Леле, човек, одиши. Спиш ли, добре? Не. Я тука, бе. Къде, бе? Али, баба? Я тука, бе. Нека сме една възглавница тука. Али. Пак изчуки ста. До след малко. Навръчет ми го фанава при падъците. Колко сме тук! Свалям шапка пред вас. Салабитаби. I sexy then I know it. Oh, как ступи гад.